и четвърти арбитър Християна Гутева. За ВАР ще отговарят Георги Димитров и Георги Минев. Начало на мача Локомотив Пловдив срещу Арда, шести кръг на ФБет Лига. Локомотив Пловдив започва на терена и е записал повече от 300 срещи в родния елит. Това е Иван Коконов. Иначе не са много действащите футболисти, които имат подобен брой срещи. Ето го Иван Коконов, сега успя да достигне до топката. В последния момент обаче Матеос Досилва прави решителен шпагат и успя да отнеме. Димитър Илиев тръгна в атака, има доста пространство пред него. Георги Минчев също очаква подаване. Джовани, дали ще опита удар? Джовани показва добра техника. Шута Джовани над вратата. След това намери Джовани и индивидуална техника от страна на бразилеца. А бурни протести сега от една от звездите на Локомотив Пловдив за това, че в тази ситуация Анатолий Господинов е играл с топката и трябва да бъде отсъден ъглов удар. Решението обаче на Станимир Тренчев. Изобщо не бърза Хорхе да се гура с вземането на решение. Тук обаче Ляско сбърка. Тунгара. Шанс за контратака. Боруков получи подаване вече в наказателно поле. Удар на преслава Боруков. Много слаб, но за момент Матеос успя да надхитри Деян Лозев и шанс да центрира Бакар Дион. Джовани, удар на Джовани, не успя да цели добре топката бразилеца. След това и Евандро, удар, който рикошира в кръка на Радослав Цонев. Той остава на тревата. Играта обаче продължава. Евандро. Триково отиграване от страна Евандро. Доста трудно бе. Евандро. Матеос Досилва. Още едно центриране за Димитър Илиев в страни от вратата. Станислав Иванов и Преслав Боруков. Това са 22-мата, които започват второто полувреме. То вече официално стартира след съдийския сигнал на Станимир Тренчев. Около наказателното поле тази група от петима футболисти ще влезе в наказателното поле само след малко. Ето го и удара към вратата. Прекрасна изява на Динко Хоркаш. Сега бързо трябва да се връщат играчите на Арда, защото Локомотив Пловдив организира контратака. Джовани. Все още не сме видели кой знае какво опасно положение от тези стандартни ситуации, но ето го и центрирането към Котев. Загуби топката Лъчезар Котев. Това обаче може да доведе до голяма опасност. Петър Андреев има възможност и за удар. Шута Петър Андреев. 1-0 за Локомотив Пловдив. Контратака като по учебник. Удар на контратака. Ето тук успя Джовани да отнеме топката. Набра скорост и в точния момент намери Петър Андреев, който с достатъчно самочувствие да не търси влизане в наказателното поле. И там вече ъгълът му да бъде тотално затворен. Петър Андреев с удар от немалко разстояние успя да преодолее Анатолий Господинов, за да даде аванс на Локомотив Пловдив, броени минути след като се появи в игра. Да бъде с много по-голяма стойност. Тунгара. Коконов в наказателното поле. Рикошет в тялото на Хорхе Сегура. И още един корнер за Арда. Този път на Хорхе Сегура може би. Всичко е редовно, така че Радослав Цонев с ново центриране. Този път стандартно изпълнение. Хорхе Сегура благодарение на височината си изчиства, след това удара. Играе по перфектен начин. Този път демонстрира много добра преса. Успя да отнеме и да създаде голова възможност за своя тим. Шанс обаче за Арда. Станислав Иванов ще отбележи ли Станислав Иванов? Да! 1-1 Станислав Иванов. Секунди. Гол остава. Тук ще се гледа дали има засада. Успя
Станислав Иванов да отнеме от Ангел Лясков и с доста големи усилия все пак да прати топката във вратата. Очакваме обаче да видим дали тук ще има засада или не. Ни очаква страхотен финал. Няма гол, засада. Резултатът остава 1-0 за Локомотив Пловдив. Добре преодоля Радослав Цонев. Хубав рейд на Конте. Намери Каракашев. Малко назад му дойде топката. Намери обаче той начин да продължи към Пешов. Шут и спасяване на Анатолий Господинов. Тук матча можеше да приключи. Край на матча Локомотив Пловдив с пета поредна победа и продължава да бъде на върха в класирането.